И така, който е гледал предния шорт знае, за другите ще сложим линк някъде тук долу. Това е много секционен, в случая 3-секционен фар, който сега трябва да се помъчим да го регулираме, тъй като е разглобен. И преди да го разглобим, на стената сме си светнали и трите секции и знаем коя къде точно трябва да свети. Въпросът е, че сега като го сглобихме, първото нещо, което забелязахме е, че това е дългата секция, това е късата секция, това е фара за мъгла. Забелязахме, че късите светят високо. И сега трябва леко да ги наведем. Те са монтирани за дългата светлина на тези гумени тампончета и посредством тези гайчици, които са на шпилките, като затегнем гайчиците, те ще се поприплескат тампончетата и самата лупа ще се наведе надолу. Същото се отнася и за фара за мъгла, който обаче има само една направляваща за реглаж и тя е по височина. Отгоре фиксиран с два винта, а тук отдолу има още една гайчица с гумено тампонче. Като стягате гайчицата, се вдига, като откладате гайката, слиза надолу. Та така, сега ще си поиграя малко да попристягам горните две гайки и да видим дали ще го докараме къде точно трябва.